Наруто е дълго аниме и е възможно всички ние да сме пропуснали няколко детайла. Днес ще разгледаме 5 неща, които най-вероятно сте пропуснали. Предполагам, че повечето от вас знаят, че Сасори е създател на човешките кукли. Тези човешки кукли са доста по-уникални в сравнение с нормалните такива, тъй като те запазват чакрата си, както и самият Кеке Генкай, който даден човек някога е имал. Но нещо интересно се случва по време на битката на Сасори срещу Сакура и Чио. И между малката армия на Сасори от 100 човешки кукли, изглежда, че има една кукла, която има Шаринган. Обаче, това го виждаме само в анимето и никога не е потвърдено. Но тук идва реалният въпрос. Дали Сасори може да използва Шариганът на тази кукла в негова полза, или просто това е грешка в анимацията? Ще оставя на вас да решите. В края на битката на Саски срещу Дейдара, Дейдара решава да използва малкото останала глина, която той има, за да може да детонира своето тяло в опит да елиминира Саске. Но както знаем, Саске едва успява да се защити благодарение на призоваваща техника. Сега си казвате нищо особено. Но дали? По време на тяхната битка, Саске забива мечът си и го използва, за да скочи по-нависоко. Но той след това забравя да си вземе мечът. Все пак, не го виня, той имаше доста лимитирано време, в което да се отдалечи, за да не бъде взривен от техниката на Дейдара. Но това, което се опитвам да кажа е, че експлозията на Дейдара може да покрие 10 км. И това би трябвало да означава, че мечът на Саске трябва да бъде разрушен. Нали така? Да, ама не. Тъй като магически неговият меч си е изцяло невредим. Предполагам, че мечът има някакъв вид под армор и трябва да помага на Саске по-късно във войната. Първият Расенган на Наруто го виждаме, когато се изправя срещу Кабуто. Това е една от най-любимите ми сцени в анимето, но малко я предсакват. Вижте, когато Наруто удря Кабуто, ние виждаме светкавици. Дами и господа, Наруто се е научил да прави чидори. И това не е всичко. В мангата ни се показва напълно нормален Расенган. Тоест, хората, които правят анимето и го анимират като цяло, са допуснали такава огромна грешка. Останете до края на този клип, за да видите още по-големи грешки. Също ударете един лайк в подкрепа и докато сте до лайк бутонът, може да се абонирате за канала с камбанката. Хайде към видеото. По време на битката на Минато срещу Обито, ние виждаме как Минато разрушава едно от ръцете на Обито. За да бъдем точни, Минато разрушава лявата ръка на Обито. Това е нормалната ръка на Обито, която с нормален цвят. И не би трябвало да се разтапя така, както би се разтопила, ако е ръка на Зецо. За тези от вас, които не знаят, когато Обито е на мисия с отборът си, той бива премазван от камион. От скала. Така ли? Бива премазван от скала. И цялата му дясна страна е на мармалад. И бива сменена с част от Зецо, а Зецо е бял. И това би трябвало да е ръката, която Минато трябва да разруши, а не лявата. Тъй като нормалните ръце на нормален човек не се разтапят както тази на Зецо. Но това не е всичко. Най-лошото е, че това дори не е грешка само в анимето. Да, тази грешка я има и в мангата. Тъй като по време на същата битка, обаче в мангата, ние отново можем да видим нормален цвят на тази ръка. И всъщност тази грешка се повтаря няколко пъти, както в мангата, така и в анимето. Когато Мадара се изправя срещу многобройни шинобита, всички, които гледаме анимето, сме мега хайп. В смисъл, гледайте го как размазват тези NPC-та. И тук ние можем да видим как използват 3 томои шаринганци. Обаче в тази сцена, когато Оноки избутва Мадара нагоре, ние можем да видим как Мадара има Ринеган. И искам да ви кажа, че това не е момент, в който Мадара си активира Ринеганът. Това се случва малко по-късно, когато Мадара абсорбира Расен Шурикенът на Наруто. Хаштаг бонус. Незначителни моменти. Саски си седи сам навън и Наруто го гледа. Но дали знаехте, че зад Наруто минава някого, който носи Учиха символът? И това се случва доста бързо и може да не сте го забелязали. Така че можем да простим на аниматорите. Но най-лошото е, че се случва в подобен епизод, в който се разказва за изтребването на Учиха кланът. Хитачи, пропуснал си едно дете, освен Саске. Всички ние знаем колко популярен е Саске сред женската аудитория в академията. Всички момичета му се кефят и много го харесват. Но дали знаехте, че Саске има и почитатели от мъжката аудитория? Говоря за Шикамару. Ако Темари разбере за това, Шикамару може и да не вечеря скоро време. Добре, това беше за това видео. Искам да ми споделите дали сте знаели за някои от тези неща, които ви споделих. Също, ако имате да споделите неща, които не съм казал в това видео, ще се радвам да ги напишете долу в коментарите. Искам много да ви благодаря за 200 абонати, тъй като доста дълго време си седяхме на 138. Ако видеото ви е харесало, дайте лайк и се абонирайте за канала с камбанката. Чао и до нови срещи!